Градския живот. Аз съм много градски човек. На Раковски и Дондуков надала съм родена. Семействата на сестрата и братята на майка ми и дядо и баба живеехме заедно в една кооперация в различни апартаменти. И аз бях при леля ми, ако там беше сготвено по-вкусно, или при вуйчо ми, ако бягах от заболекар от училище. Но най-вече при дядо и баба. Дядо ми имаше своя кабинет с огромно масивно бюро с лампа, която беше на пружина и се извиваше и ние се забавлявахме с нея. С едни големи тефтери, в които пишеше на фирмата си приходи, разходи, планове, производство. И бивала съм точно в 12 при него. Той извеждаше от джобчето на сакото си златния часовник Омега на веришка и слушаше точно време на Радио София. Сверяваше часовника и го курдисваше. Той така казваше пружинката, която се навива. И след това слушаше новините и след това започваше някаква народна музика, която на мене ми беше абсолютно безинтересна и излизах от стаята. След години, когато вече започнах да работя с фолклора, разбрах, че това са били Борис Машалов, Атанаска Тодорова, Стайка, нарано не е била Стайка. Първите изпълнители, които са пели и свирили на живо по Радио София, за мен това не знам как се казваше, дали е било фолклор, какъв точно фолклор, но някакви песни, които не задържаха вниманието ми. Аз си се бях отдала на пианото и си свирих Хайден Моцарт. В детството си спомням, че на заговезни мама ни маскираше и обикаляхме родата по семейства. Една година ни беше маскирала като Пижо и Пенда, в бяло и червено. Това също е нещо от народната традиция, от фолклора, но не ми беше обяснено какво е точно. Всъщност в този ден най-интересно ми беше въртенето на халвата. И още по-интересно ми беше паленето на конеца и наричането. Тогава винаги треперех, защото се наричаше за здраве и аз треперех дали пламъка ще лизне нагоре силно конеца, но народа го измислял. Пламъка винаги отива нагоре и винаги на когото и да се нарича, пламъка ще лизне конеца нагоре. Гаси се и пак се нарича за нещо друго. В селските заговезни, на които съм присъствала по-нататък, вече със съзнанието, че знам защо съм там и какво ме интересува, наричанията бяха много интересни. Първо се наричаше за здравето на стопанина на къщата, най-възрастния мъж, но се наричаше за това дали ще има сватба тая година, защото в семейството има млада госпожица. Аз по-градски го казвам. Има мома за женене. Дали ще се увеличи стадото от овце, дали ще роди нивата и така нататък, но тези неща вече ги възприемах осъзнато, а не с емоцията на моите детски изживявания от този празник. Друго, което е било нещичко от фолклора, е, че на Лазаров ден, нищо не съм знаела за лазарки, но в къщи идваха на вратата, на стълбището, две циганки. Софийски циганки, вероятно слугини в някакви семейства, които бяха облечени с техните по лист много дълги волани и с много волани
и имаха върбови венчета на главите си, играеха нещо си, пееха и играеха на стълбището и мама им даваше парички. Докато в един момент открих фолклора, ти знаеш как. Слава Богу, че този разказ го има все пак документиран, защото той... И това беше за мен преживяване и посока в живота. Вие сте второ поколение всъщност, или трето поколение градски хора. Трето поколение. И за тия 3 поколения огромна част от ритуалите, които иначе представляват един настроен цикъл. В всяко село, да го кажем. Малко по малко те са редуцирали до, може би, най-важните... До някакви градски варианти. Аз, например, в годината и до ден днешен чакам Бъдни вечер. На Бъдни вечер мама ни събираше цялата рода. У дома имаше килим грамаден, едноцветен персийски пред камината. В камината горяха дървета. Не е било бъдник. Масата се слагаше на пода. И татко, Бог да го прости, кадеше, прекадяваше и вечеряхме. Но спомням си и още нещо, че всеки си знаеше мястото и всеки си слагаше под чинията нещо свое. Брат ми учеше за инженер, слагаше си някаква елка. А аз си слагах камертона. Не помня другите какво са си слагали. Но това е също от народните обичаи, които след това съм изследвала и снимала даже. Но тази Бъдни вечер в някакъв градски вариант, с каденето и условностите на трапезата, до ден днешен се спазва. От нас вече 4-то поколение. Ние се събираме всяка година, колкото сме останали, братовчедите, брат ми, внуците, дечорлигата. Всяка година го правим. И каденето, и постната трапеза. Накрая си раздаваме подаръците, през нощта дядо Коледа да дойде и там се забавляваме с децата, които още вярват. Май тая година за последно близначките на Мути повярваха в дядо Коледа. Разиграва се и театър, търсим го навънка в двора и на двора пристига дядо Коледа и се влачат чувалите. Това е най-голямото забавление. Но свещичката на всеки хляба с монетата вътре, нарича се на къщата и на всеки по старшинство от семейството. Аз правя хлябовете, всеки има своя питка, всяко семейство, но го пазим до ден днешен, останало ни от мама, да кажа. Защото тя правеше Бъдни вечер на цялата рода на времето пред камината. На пода се хранихме. Това го помня, защото е било преживяване от детските ми години. И с брат ми държим. Тя част от братовчедите ни починаха. Вече не го правим в това голямо общество, но сме 3-4 семейства с внуците. Се събираме доста народ, но и задължително се събираме. Някои от тях идват от чужбина. Защото като всички или повечето български семейства, децата са по чужбина. Там учиха, там работят вече, но си идват на Бъдни вечер. А има ли други такива ритуали, които имат подобен потенциал като Коледа? Имам предвид от големия календар обреден. За градската култура, ако градско говорим... преживение в наши дни, доколкото можем да говорим, че има такова. Пак по мое време си имаше градски обичаи. Тези вечеринки, които правеха майка ми и баща ми, баловете офицерските в военния клуб. И те са си някаква градска обичайна система, която се спазваше. А сега вече през 21 век какво от това е живо въобще? Доколкото можем да го видим, защото говорим за персонално наблюдение. И ако някой от гражданите следи фолклора на сцената, да кажем, че това е връзката му с фолклора. Иначе не бих казала. Отиде се съвсем скоро Верка Сидерова от едно нейно интервю.
за мен стана ясно защо булката рита менчето на сватбата си. Че това е форма на гадание, какво ще бъде първото дете. Зависи от това. Прави се понякога с сито, прави се и с менчето. Менчето е с вода, едно да им върви по вода и второ да видим дали ще се захлупи или ще падне на дъното си. Гадае се дали ще момче или момиче първото дете. Гадания има много. В благопожеланията също има гадания. В лазарските и коледарските обичаи и песни също се наричат неща. Там са едновременно хем гадание, хем пожелание, Всичките песни, аз обожавам лазарки и коледари, защото има връзка между двата обичая. Всичките им песни първо са много богати и разнообразни в цялата страна, във всички краища. И второ, това са благопожелания, песенни благопожелания. Но те са и лични, персонални, за детенце, за стопанина, за всеки от членовете на семейството. Но те са и гадания. Дали шопските лазарки пеят и за пчели, и за кошер, и ръсят от скубнати листенца от чемшира, защото чемшира има страшно много листенца, дребни. Това е растението с най-много листенца. И някак наподобяват кошера. Колкото са повече, толкова да се нароят пчелите в кошерите на стопаните, на които пеят. И там също има гадание. Има и в лазарския обичай насетне на другия ден, когато се хвърля венеца, гадание има и коя първа ще се ожени, който венец най-първо тръгне. Гадание има и при напяване на пръстените. За какъв ще се ожени. Всъщност гадае се за това, което най-много вълнува младите момичета, които ладуват, лазаруват и така нататък. Гадание има съвсем практично и при посещението на коледарската група от млади момчета в дома. На кого тя, момичето, в това първи ще даде колака да го наниже на гегата си. Защото това е един вид харесване. Нишан, харесвам те. И той дали ще го приеме. Гадание има и при огньовете по заговезни, когато момчетата хвърлят стрялки, запалените стрелки, закачени върху едно разцепено клонче, а с другата пръчка удря тази пръчка с стрелката и стрелката литва и отива в двора на момата, която той си е харесал. Предния ден майката и момите са закривали с мокри черги копата сено и плевнята, защото са очаквали тези стрелки. А на следващия ден момичетата ще се съберат при чешмата на площада или на чешмата, заедно с много хора. Това е нещо като мис селото. И ще си покажат коя колко стрелки е събрала. А старците ще гледат отстрани и ще викат много искат, един ще го вземи. Това безвъзвратно ли е умряло вече? Да. Колкото и поетично да както звучи... и напяването на пръстените, както и седенките, където се събирали и са идвали на края на седенките. Да, събирали се младите момичета с булките, за да свършат някаква работа на семейството, но накрая са идвали и момчетата. И там и песните говорят за флиртове, за закачки, за мушкане лапата под една пристилка и след това коя ще изпрати по сукаците, където и някоя целувчица ще се размени. И сега това става на други места, в дискотеката или не знам къде. Да, ние всъщност не знаем и къде става точно. Вече, особено в наши дни. А по интернет, не дай Боже, където хората изобщо не учтуват
не общуват или се залъгват с някакви образи, които не Показват притежават. една част от себе си, дори измислена част. За другата гадаеш. А тук в старата традиция той си избира момана къма. Да я види колко жене, бързо ли жене, защото нивата е на дядо му. Нали? И в семейството е важно да я видят бъдещата снаха, колко е работлива. Можем спокойно да си признаем в наши дни, че в край на кращата сме си направили една хубава икона от да, разбира се. изкуство. Много красива, много поетична, както ти каза, много смислена, понякога забавна, защото има измислици. Да ти кажа ли един? Информатори. Обикаляла съм, в БАН ме научиха Тошко Тодоров, Райна Кацарова, как да подвеждам информаторите, за да ми кажат това, което теоретически знам, но да видя как е в това село. И имаше на времето село Аспарухово, сега е квартал на Варна. Една жена, тартурка по тия фолклорните дейности, тя събираше цялото село и възстановяваха обичаи, се явяваха на Копривщица и до ден днешен имат този навик и на разни събори представят техните обичаи, въпреки че са вече квартал на Варна. Тая жена няма я вече, не помня името, хиляди такива съм срещнала. Но няма да забравя нещо. Какво говорихме? Тя ми разказваше всичко, което ме интересуваше, защото тя ги организираше да си възстановят обичаи, да се подготвят цялото село. Всяка дреха ще провери и всеки обреден момент ще спази, ще разкаже и те ще го направят, за да се явят на Копривщица на събора. Та говорили сме сигурно за хиляди неща, но една дреболия съм запомнила. Става дума за чимшира. И тя ми казва сега нещо, което аз теоретично знам. Чимшира е гробно цвете. Съди се на гробища или до портата. Тя ще прибавя чимшира, влиза в къщата на кълпаците на коледарите. На коледарите. Ма коледарите идват от долната земя на горната. И тя ми казва, не се внася в къщи. Носи лошо. И викам, защо носи лошо? Да ти кажа, като натопиш една китка чимшир в вода, в вазичката, на другия ден замирисва на пикня. Значи, вероятно е нещо съвсем практическо, което жените, сценаристки на всички обичаи и обредни моменти и осмисленето на всеки от тях, са стигнали чрез житейската си, чрез живота си, чрез практиката си. И след това преразказано по поетичен начин. Да, и загадъчен, за да е интересно на младите, за да го правят като акцент в обряда, като важен обреден момент, който всъщност в края на краища пак е благопожелание за плодородие, за здраве и плодородие по ниви, лозя и стока и на членовете на семейството. Всичко е измислено от жените. Има бъдни вечер. Тя има страшно много работа през деня и другите жени. Какво да прави с мъжете, които им се моткат там между брашното и хлябовете, и печивата, и огъня, и пещта. Тъпосват децата на дядото да ги залисва нещо. Да, ама дядото друз конче, близо ли е лънче, не е близо, недалеч, нарича нещо метрично, смешно, забавно, за да забавлява децата, но той търси контакти с жените, които около него шетат. И затова ще включи вътре и малко цинизъм, и малко закачки към жените, които шетат. И има в детските наричания много такива неща. Не смея да кажа едно от тях. Да, но той търси контакт с жените, които шетат, защото му писнаха тия деца. Нали? А мъжа
съпруга, брата, са го пратили в гората по най-важната работа, да намери онзи изумителен бъдник, който цяла нощ ще гори, ще му сложат тамян, ще бъде най-важното нещо. Тоест най-главната работа, която той трябва да свърши, която ще му отнеме часове, за да иде в гората. Ма да го няма вкъщи. Да, най-важната работа е да го няма вкъщи. Да, но иначе на него му е внушено, че най-същественото нещо в целия този обреден цикъл от действия на бъдни вечер е бъдника. Затова на тебе ти е възложена най-важната задача в днешно време или в по-късно време ще го пратят да отсече елхичка, за да се направи елха, дошла от Европа, която не е бъдника, но пак е дръвчето от гората, ще го пратят, за да могат пък градските жени да опаковат подаръчетата с фльонгите и с кутийките. Това да те научат как да работиш с информатори е много сложно звучи, но всъщност е много интересно нещо. Работа. Не е ли нещо, от което имаме абсолютно във всеки един в моменти, във всяка дейност имаме нужда от подобно знание? Но не знам, мене ме е учил Тошко Тодоров, с него съм пътувала. Двамата Тошковци ми бяха много близки приятели, Тошко Тодоров и Тошко Живков. С Тошко Тодоров той ме научи да дешифрирам, той ме научи как да подвеждам. Подло е да го кажа, но как да подвеждам информаторите, за да получа това, което ми трябва като информация. Аз след това си развих тази практика. Ще отида в селото, ще отида в къщата им. Те ще ме настанят да живея при тях 2-3 дни. Ще ме гощават, ще бъдем на трапезата по дъсмата вечерта заедно. Ама за да му взема свирните, да ги запиша, аз трябва да изслушам всичките му оплаквания от москвича, от снахата, от това, че тая година черешата не родила, защото някакъв зимен студ пресушила цветчетата, тък му нацъфтели. Всичко това трябва да го изслушам. Трябва да изслушам и от жената приказките и по домакинството, възраженията и срещу домакинството на снахата или симпатиите на сина към еди коя си, която не е за него най-подходящата, и да кимам, да викам, да, съгласна съм, той наистина е толкова прекрасен, пък тя такава смотана. Това, до което трябва да стигнеш, ти си теоретически подготвен, знаеш го как е. Тя ще ти го каже с нейни думи, малко по-различно, или ако има някакви локални характеристики на определен момент или на определена мелодия или на определен текст в това село, защото има такива, това е приятната изненада за тебе. А иначе какво? Просто трябва да обичаш хората и да общуваш с тях и да знаеш какво е ежедневието, за да знаеш как да ги предразположиш. Тоест не всичко е загубено от тая икона, която си рисуваме, просто това и практически и в града можеш да направиш. Разбира се, в града също, Бог да го прости, професор Джуджев казваше, един народ никога не може да престане да твори. Т.е. фолклор има и сега се създава народно творчество. Просто едни жанрове отпадат. Днес не може да се появи жетварска песен. Обяснимо. Там имаш комбайн вече, нямаш жетварки. Еги тук на Виолета Гривишка жетварките. Хем са жетварки, хем са класове, хем са певици. Жетварска песен се казва тази картина на Виолета Гривишка. Много я обичам. Жетварската песен днеска не може да се сътвори, за сметка на това има хиляди вицове. Всякакви. Има и друг вид творчество. Но жетварската песен пък е толкова пребогата, че когато фолклора се качи на сцената, една солистка никога няма да пропусне да изпее жетварска песен, за да покаже възможностите си певческите. То е орнаментика, то е диапазон,
То е мелодия, разгърната. Как да се откажеш от тази песен? Да, вече не битува на нивата, битува на сцената. Има я, предпочитана е от всяка певица. За изява. И все пак това означава, че има някаква, така да го кажем, светлина. Че има смисъл и да си възвръщаме отново това, което вече е събрано. Защото то е огромни тонове количества Да. музика, материали, описания. Разкази, описания, мъдрости, театър, действия, обредни моменти. Красота.